От днес до 8 февруари започва приема на заявления по новата програма за подпомагане на лозаро-винарския сектор. Финансирането е по мярка преструктуриране и конвенция на лозя за периода до 2023 година, а бюджетът по програмата е почти 262 милиона лева. Бюджетът за финансовата 2019 година е близо 22 милиона лева, а за 2020 малко над 28 милиона лева. Предвидените средства общо по програмата за 5 годишния период на действие е близо 262 милиона лева. По време на първия прием ще бъдат приемани и обработвани единствено заявления за финансиране по мярката, които са с крайен срок на изпълнение на дейностите през финансовите 2019 и 2020 година. Целта на подпомагането е повишаване на конкурентоспособността на винопроизводителите, което от своя страна ще осигури справедлив жизнен стандарт на земеделската общност. Основните новости в законодателството са свързани с ограничения в допустимостта на лозарските имоти, за които може да се получи финансиране. Няма да се субсидират дейности по мярката преструктуриране и конверсия на лозя, за които е получено финансиране за същите площи през последните 10 финансови години. Няма да бъдат подпомагани и масиви за дейности, свързани с подобряване на техниките за управление на лозята, които са получили подкрепа през последните 5 години. В програмата са предвидени 4 мерки – популяризиране в трети държави, преструктуриране и конверсия на лозята, инвестиции и застраховане на продукцията. Първите две мерки се прилагаха успешно и в рамките на старата програма. Новите мерки в програмата са две – инвестиции с бюджет за 2019 година от 16,6 милиона лева и застраховане на продукцията, която разполага с бюджет от 2 милиона лева. Те са заложени не само с цел модернизиране и повишаване на конкурентоспособността на сектора, но и за подобряване на процеса на управление на риска. Интересът към мярката преструктуриране и конверсия на лозя става все по-голям, отчитат от Държавен фонд Земеделие. Изтичащата година е била най-успешна до момента за мярката. Реализацията за финансовата 2018 година е почти 92% с изплатени над 46 милиона лева. Най-голям брой проекти са били одобрени по дейността през засаждане без промяна на местонахождението. Резултатът е, че по направлението са били модернизирани 75 лозови масиви. Голям интерес за 2018 година е имало за изграждането на хидромелиоративни съоръжения, системи за капково напояване. По тази мярка са били одобрени 74 проекта.